следователно в процеса на работа решава вече и да почне да произвежда и следните вафли, освен хорите. И от началото се започва само с лукумини вафли. И много дълго години се работеше само с лукумините вафли. И в течение на времето решихме, че вече трябва да се развием по някакъв начин. Започваме да произвеждаме и таханени вафли, таханени с шоколад заляти. Наскоро добавихме и ни бабни корабики по рецептата на баба. И направихме с... с портокалови корички вътре. И така, това е главно с вафли. Сладък бизнес, хубав бизнес, здравословен бизнес. Габи, защо хубава форма заради вафлите ли? Ето го едното лице. Да. Добре. Не влияят. Това днес е дали празник, така че много хора искат да се разкрасят и да видят Хатидже в това, което прави и своя фризьорска салон. Как възникна идеята да имаш такъв бизнес въобще? Ами аз от 17 годишна работих като фризьор и винаги си мечтах да имам собствен салон за красота, обаче в малкия град не знаех дали трябва да поема риска, да инвестирам. И след толкова години опит, след толкова много клиенти на събрание всякъде, и се реших да се отворя с собствен салон. Предлагам фризьорски услуги, козметични услуги, грим също, а за по-напред искам и мебелопластика също да се предлага в салона. Общо взето. Да. Ами добре, ето виждате, колеги, хубави неща се случват, хубави неща се развиват, все така продължавайте, който си има мечти, да седи и